И още една тема скорост. Гонките между автомобили, без да те преследва полицията, все пак са възможни. Доказват го стотици любители на високата скорост, които всяка събота и неделя се отдават на страстта си не по улиците, а на контролирана писта край пловдивското село Калояново. Карането с 200 км тук е обичайно, казват момчетата, които предпочитат пистата пред нощния булевард или между селския път. Тази загуба на контрол в републиканската мрежа и населените места е много опасна, защото има тротуари, хора, спирки, къщи. Пистата е обезопасена. Дори да загубиш контрол, лесно се връщаш в играта, казват състезателите. Гонките тук са под контрол. Мовсес е на 23 години. Признава, че участва в улични гонки в Пловдив. Заради катастрофите със смъртни случаи вече шофира екстремно само на пистата. Случва ми се като преди година-две, когато си взех колата, просто за пробата. Но избягвам да го правя. Радослав има книжка от 80-те години. По негово време нямало гонки. Затова не разбира днешната младеж. Това е цялата идея на самото каране. Да се излее всички адреналин тук на пистата. И след това да се кара спокойно. От Българската федерация по автомобилен спорт казват, че гонките няма да спрат, докато полицията не се намеси. Подготовката на младите водачи е на много ниско ниво в България. Първо, ако погледнем реално събитията, които се случвали във времето назад, такива инциденти с фатален край са били благодарение на липсата на опитност. За BTV новините,